Най-накрая бих искал да ви кажа, че това не е първия протест. Това няма и да е последния протест. Точно така. Приветствам призива на един от нашите приятели, който каза, че е крайно време вече да започнем да се събираме и да обсъждаме проблемите на България. Аз също така бих ви призовал да започнем и да правим нещо като българи за хората, които са в България и изнемогват. Факт е, че ние тук живеем и изкарваме пари, които макар и да не са кой знае какво, можем да отделяме едни скромни суми. Основали сме една група в интернет, която в по-голямата си част е неактивна, но се надяваме сега с хората, които тук са дошли и присъстват, част от тях да се присъединят и започнем да работим и да осъществяваме идеи, които са, да кажем, благотворителни на първо ниво. Всеки един от нас може да отдели 1, 2, 3, 4 паунда на месец. Защото България е пълно с възрастни хора и с малки деца сираци, които дори нямат какво да си сложат в устата. Браво! Нека да покажем, че ние като българи. Нека да покажем, че ние като българи милеем за родината си. Нека да не чакаме на който и да е да оправи държавата ни. Нека да покажем, че имаме човечност, че имаме топлина в сърцата и светлина в умовете. Защото няма отделно щастие за никой един от нас. Заедно можем! Дори всичките пари на света човек да има, ако той ги има само за себе си, те не му вършат никаква работа. Всички сме свързани в един огромен организъм и всичко, което се случва на този свят, се случва поради една причина. Ракът е една болест, при която клетките в човешкото тяло се индивидуализират и започват да смучат от кръвта и хранителните вещества на цялото тяло. И така се получават оголемяванията и туморите. Настоящата партийна политическа система е точно един рак на нашето общество, в което хората са решили, че те могат да имат щастие отделно за себе си. Но те не осъзнават, че търсейки това лично щастие, те убиват както самите себе си, така и целия организъм. Затова е изключително важно ние като българи да работим за доброто на цялото, а не да се грижим единствено и само за собствения си интерес. Затова приканвам всеки един от вас, който има интернет, да се присъедини към групата ни. Тя се казва Българи в Лондон. Гражданско движение за по-добра България. Желая да подчертая, че в нашата група ние не сме против, ние сме за. Вече минаха времената да крещим оставка, уволнение, мафия и така нататък, защото когато ние не предлагаме абсолютно нищо конструктивно, едни и същи физиономии просто се сменят през 4 години. Искаме замяна, искаме промяна! Това е на геноцида на българите! Действия! Не само в приказки и всичко. Желая, скъпи приятели, преди всичко да променим отношението си един към друг. Ще ви дам просто един пример. Аз съм го изпитвал самичък и съм минал през това и не осъждам по никакъв начин това, през което най-вероятно са минали голяма част от вас. Нашето съзнание е толкова повредено, че когато ние се срещнем на улицата, ние дори не се усмихваме един на друг и ние не се поздравяваме. В голямата си част. Абсолютно, да. Бях в един магазин, говорихме си така, български магазин на Илин Хобан, говорихме си с продавачите. Видях едно момче българин, който доста се сконфузи, когато ние влязохме и просто побърза да излезе, все едно, че беше видял един престъпник или рецидивист срещу себе си. Нека да се усмихнем един на друг, нека да си подадем ръка, дори в житейските битовизми. Нека да простим и да забравим и да направим едно малко добро един за друг. Бих желал да завърша с една молитва за България. Тя се казва "Запази България от вражески сили". Аз ще казвам по едно изречение и ще ви помоля да го повторяте след мен. Ще се радвам всеки един от вас, който би желал да се присъедини, да го направи. Това не е нещо, което е, как да кажа,
във връзка с избирането на духовен водач на България днес, а във връзка с това, че всеки един от нас трябва да мисли за България, да изпраща добри мисли, защото това, което ние мислим, в крайна сметка това и става. Аз съм се уверил в личния си живот, че не е имало нещо, което аз да съм поискал и да не се е получил, и че не е имало нещо, от което аз да съм се страхувал и да не се е стоварило върху главата ви.